Знаете ли кой е най-големият проблем на хората, които ми пишат за онлайн менторство? Не е липсата на информация или готови програми. Реалният им проблем е, че се въртят в омагьосан кръг и са изтощени от мислене. Всяка седмица те си задават едни и същи болезнени въпроси. Защо нямам резултати? Защо не отслабвам? А действам? Защо не се подобрявам? Трудно ми е. Май ще се откажа. Те хабят чудовищна енергия да чакат бързи резултати и накрая просто губят мотивация и спират. Истината е, че да стигнеш до сегашното си състояние не е станало за ден или за седмица. То е резултат от последователно натрупване на неправилно поведение с месеци и години. Няма как да го поправиш за 5 дни с произволни тренировки. Имаш нужда от работеща система и структура. Точно това предлагам в моето 12-седмично онлайн менторство. Аз осигурявам спокойствие, посока и резултати. Поемам изцяло структурата на процеса, без значение дали целта е форма в залата или бързина на пистата. Вие спирате да умувате и просто изпълнявате. Всяка седмица съдя лично, съня, стреса, храненето, напредъкът ви. Към всеки подхождам с лично отношение, внимание и разбиране. Ако ви е писнало да зацикляте на едно и също място и искате професионалист, персонална обратна връзка зад гърба си, излезте от хаоса. Присъединете се към Team A, отбора на хората с резултати, без излишно изтощение и пълна яснота. Пишете ми на лично съобщение с думата менторство и ще ви кажа как започваме. Очаквам ви. Бъдете силни!